Здравейте, скъпи колеги! Здравейте, артисти, акварелисти, хора на изкуството! Не искам да повтарям повечето от нещата, които се показват, а искам все пак да кажа, че искам да демонстрирам един малко по-дълъг и по-различен процес на сътворяване. Точно думата може би ще се уточни защо е така и защо считам, че това е сътворяване. Защото е контрол върху формата по различен начин. Той минава през идея, философия, компютърна дигитална обработка, технология на обработка на материала, индустриална обработка, ръчна обработка, за да се стигне до подготовката на необикновена подложка или необикновена структура, върху която директно ще рисувам. Тази свобода обаче ни дава възможността наистина да наподобяваме истинските явления, истинската философия за сътворяване и за създаване на едно произведение, което по никакъв начин не ме ограничава, а напротив ми дава пълната свобода да осъзнавам и да търся пълно там възможностите за развитието на самата техника, както и за моите изразни средства. Това, което виждаме в момента, е подготовката на един портрет, който е от Индия, едно събитие в живота ми. Този господин се появи от нищото и изчезна в нищото. Срещата беше уникална, неговото звучене беше уникално и всъщност запечатана в моето съзнание идеята как и по какъв начин да го пресъздам свободно в техниката на, може би, на свободния акварел. Това е началото. Това е релефа, който вече е направен. И нека да го видим. И, разбира се, да направим необходимите крачки и демонстрация, с която да видим какъв ще бъде и крайният резултат. Да действаме! Релефите понеже това е най-бързият начин в който ние можем да възпроизведеме релефа от изображението, което искаме да оформим в акварел, трябва да бъдат изолирани. И ние ги намазваме обилно. С убедител. Те плоскости. Които ще сложим
кюлки, метал. Това, което в момента ще направим, е отливането. Ще изкараме въздуха и внимателно ще обтриеме навсякъде, да може да влезне с ръчичка. Разбира се, това е мазно гипс. Това е ръчно изработен материал, върху който ние ще рисуваме. Всъщност, изключителното прехвърляне на материалността и на идеята и на философията е най-сложното нещо, с което трябва да се пребориме. За да заложим правилно параметрите, да заложим правилно това, което искаме и да може да постигнем правилния резултат. Така че ще го изчакаме да изсъхне и ще освободим панелите. Едно от основните, разбира се, предизвикателства, защо по принцип тръгвам и ме интересува този процес. Защото в края на краищата ние се стремиме към едно изключително отразяване на действителността. И мисля, че няма нищо странно в това, че търсих този път. Ние се опитваме да говорим релеф, така както се създава, примерно както е Гранд Каньон. Това е пълното отражение. Акварела е точно това нещо, реката, но липсват сблъсците, липсват материалността, липсват обектите, които ни дават да възприемем по различен начин самия каньон, т.е.
самата действителност. И точно поради тази причина, мисля, че най-важното е да търсиме не само цвета, не само колорите, не само картината, не само нашето усещане, а много по-дълбоко движението и сблъсъка между материалността и между водата. Водата е времето, водата е движението. Релефа е огъня. Релефа е това мигновение, което е изпечено, втвърдено и конструктивно. Всъщност това е една стихия и друга стихия. Борбата между двете пораждат невероятното усещане, релеф и цвят. Нека да видим, дали сме се преборили. Поради спецификата се получава точно това, че много трудно може да се извади материала, един от другия материал. И това нещо иска повече усилие. До почти изчистването на плоскостта след една доста дълга борба с материала, тъй като това е един от удобните материали, бързо да се преработи и да се направи точно тази структура. Забележете за какво става въпрос. Това е нещо, което наподобява реални процеси на земната кора. И това е най-интересното, защото всъщност ние контролираме изображението приблизително до микрони, под микрон. И това може да бъде идеята за процесите, които са около нас. Земя, вода, бури, каньони. Ето ви един каньон. Така, акварелна стенописна техника, класическо фреско, първо трябва да намокрим обилно.
Малко да стоплим тук. Спасибо.
Тук може да върнем светлина. И това е хубавото, че всъщност акварела се явява абсолютно вече свободна техника, защото това, което не искаме да правим, е светлината. Да работим с светлината. Както виждате, че аз нямам никакви притеснения. Четката, която мисля танур. Започваме вече да насищаме с цвят и да получаваме неща, които са интересни като вече като отношение. И има една неповторимост, която в никакъв случай, ако не знаете процеса, не може да кажете, че това е акварел, а всъщност тук се решават творчески процеси, колкото и странно да звучи всичко. Дълбочината на цвета и начина, по който всичко това нещо се насища. И е невероятно удоволствие, защото
имаме голяма свобода в действието. И в контрол. Така, като художник винаги съм се вълнувал да имам първото свобода. Дълбочина, пространство, да мога да говоря за тия категории. И поради тази причина считам, че универсалността на акварела тук придобива една съвсем друга функция. Пространствена функция или въобще да се превърне в един вид изключително изкуство, което авангардно решения и търсения могат да се правят и да се решават изключително интересни задачи в изкуството. Поради тази причина, лично аз мисля, че си давам свободата, да демонстрирам различни видове техники, които отварят съвсем друг тип мислене, съвсем друг тип идея за съвременното изкуство. А ние наистина се намираме в една фаза, в която съвременното изкуство се намира в един абсолют, във възможността на абсолютен апогей и промяна, която стига да пожелаеме, може да постигнем. Стига да пожелаем. А как се пожелава с труд? Ето, аз ще покажа само, е така, камерата виждам, че следва, колко дълбоки и колко интересни са заиграванията, които ние може да имаме в акварела. Да, това не е класически, както ние си представяме акварел, но това е художествен, творчески, наистина експериментален акварел, който ни дава съвсем по друг начин усещането и за цвета, и за стената, и за реализацията, и за начина, по който ние третираме цвета и това, което правим. В мен тече вода, обаче. Така. Аз мисля, че на този етап на работата тук може да се влезне. Разбира се, целта на заниманието не е да покажа колко навътре или по принцип разработката, а да се види, че всъщност тук вече може всяко едно нещо да се доработи и то получава конкретна дълбочина. И тук майсторите на акварела, разбира се, могат да влезнат колкото си искат навътре. Така че целта на заниманието е да покажа още едно нещо. Оставям това да изсъхне. Това е един вид подготовка за по-нататъчна на акварел, което е интересно. Така. И бих искал да покажа това, което всъщност е по-интересното.
Защото това е един вид от подготовката, а другото е ръчно изработена матрица, върху която работим. Ръчно изработен релеф, който ние сме проектирали в нашето съзнание и го залагаме, за да видим за какво става въпрос. Ето сега в момента това ще го изправя, за да се види. Това е нещо, което може да продължи безкрайно. И да се изучава, и да се работи, защото тук нямаме износване на материала. Тук имаме възможността да работим с два много сериозни компонента. Едното е релеф, а другото е цвят. И когато ние ги съчетаваме с водата, ние получаваме точно тези природни процеси, които са изключително важни, за да наподобяваме света, в който живееме. Всъщност това е нашият каньон на безвремие, в който ние се движиме, дълбаеме и в същото време наливаме вода. Това е нашия живот. И това, което искам да покажа, е тази работа, която е релеф. Разбира се, то е пак по същия начин само загатнат. Тук нещо не мога да извадя. Така, ще продължим. Тук показах, че всъщност това е един Гранд Каньон. Или летене с дрон. Или някакъв релеф, който ние трябва да наситиме, за да видим какви са тук въобще нещата и магията на цвета. Значи тук ще подходим по един много категоричен начин, защото няма време. И целта е да смесиме и да получим основен тон. Основен тон, който това или река. Общо взето, около мен е трудно се стои, когато работя, просто защото има начини, по които трябва да се работи внимателно, но по-скоро има неща, които се правят вече, защото тук е много тънко и малко съм избъркано. Опак. Това са дълбоките тонове в изкуството, които ме интересуват.
Така. Това е една моя среща с индийската непозната материалност, защото човека, за който работя в момента, така се появи, както изчезна от моя живот. И аз и до ден днешен не знам точно какво се случи. Какво беше тази история. Всъщност идеята на това, че съм с желанието и да покажа неща, за мен е най-важното. Не да се показва дали мога да държа четката, по какъв начин, какви боички бъркам и така нататък, а да се показва и да се коментира посока. Истинска, творческа. Така, която дава възможностите по принцип, по различен начин да се прави изкуство. И всеки да е свободен в това, което прави. Защото най-вече е свободата, най-вече е да излезнем извън преградите. Разбира се, това нещо е професионална работа. И не бива да се забравя, че в края на кращата, ако каквото и да си говориме, най-важното е човек да има грамотност и отношение към основната рисователна техника. Да е обучен и да вижда така неща. Сега, това е основа, разбира се, върху която ние може да градиме. И идеята е ако човек е подготвен, той ще види какво богатство се крие в възможностите, които тук се виждат в начина и разширяването на самия език и свободата. Винаги съм казвал, че не трябва никога нищо да бъде догматизирано и поради тази причина вярвам и мисля, че моята презентация ще отвори по някакъв начин разбирането за това, че изкуството е нещо много по-голямо и не може да бъде затворено в рамка и не трябва да се затваря в рамка, трябва да му се даде свобода на изказ и всеки един смел, който работи, всеки един, който има желание да опита разбира се, тук си иска да се уплътни, да се влезе в детали.
Само ще покажа, когато се намеси водата в пол. Така. Аз си мисля, че не трябва да се продължава, в смисъл като демонстрация, мисля, че това, което показвам в момента, е само загадка. И много ми се иска до някъде да я стопирам, за да не налагам определен начин на мислене или... Така че само ще се опитам в момента все пак да затворя главата. Както този образ ми изплува пред съзнанието, така бих искал да го оставя. Загадъчен.
Това образ изплува от моето съзнание. Защото той в момента, когато се появи, аз бях в много труден момент в Индия и извадих, не знам защо, пари. И той ги прибира така надлежно. Аз се бях, че всъщност това въобще не го интересува. Имаше някакъв друг контакт, имаше нещо друго, което в момента се случи. И всъщност този образ винаги ми обягва. Под начина, по който аз съм го усетил. Може би защото не трябва. Но пък от друга страна има невероятното усещане и излъчване за мига. Само забележете колко по-различно изглежда формата, в която работим. Тук се пита докъде и колко трябва да бъде направен портрет такъв, на такова явление за мене, сблъсък с друг свят, с друга култура.
полусините морави устни. Както забелязвате, това нещо в момента става нещо, което е между всички видове техники и дава абсолютно друго усещане, като последни за сега щрихи ще направя, които все пак да видим. Портрет от нищото. Следната форма, защото когато изправя се вижда, за нещо на мене ми мяза. Не съм искал това права. Така. Ами това е начин в момента. Аз считам, че двете работи ще ги остана етап, защото те са точно такъв тип. Така и се дава. Така. С две.
две думи, благодаря. Това, което иска да направя и да покажа е, пак повтарям, свободата на артиста. Защото ние сме хората, които търсейки влизаме в най-дълбоките води, в най-дълбоките каньони, в най-неизследваните части. И затова имаме правото и свободата наистина да откриваме. Никога не трябва да го забравяме и трябва още едно нещо да мислим и да знаем, че всъщност изкуството е една огромен труд, предварителен, но осъзнато търсене на истината, но осъзнато търсене за действителността и на нашата сетивност. Поради тази причина основните принципи в изкуството са изключително важни. След това е играта. Благодаря.